Литературен прочит на четвърта част от разказа Една българка, Иван Вазов. По пътя на старата жена към доброто, в четвърта част се изпречват препятствия, които поставят на изпитание нейните физически, нравствени и психически качества. Четвърта част е кулминация в сюжетното развитие на разказа, защото героинята преодолява най-голямото изпитание. Духовната сила на баба Елица ражда физическа мощ. Така непреодолимите препятствия по пътя към доброто на практика могат да се преодолеят. Излязла от манастира и изпратена от страхливия калугер с думите «Ти си луда», старата жена решително тръгва сама в нощта. От една страна тя мисли за бунтовника, който я чака в гората. От друга страна е смутена, че не успява да се посъветва с Божия служител, който отказва да научи нейната опасна тайна. С такива чувства смелата българка върви в тъмнината по пътя, който пълзи над искър. Трудно е изкачването през гората към билото. Труден е пътя към доброто, който баба Елица трябва да извърви сама. А препятствията пред нея стават все по-трудни. Заплашителната и злокобна природна картина при прекосяването на гората е описана от Вазов за втори път. За изпълнената с тревога и безпокойство и личина душа, всичко около нея има зловещ вид. Това разкрива, че пейзажът е в синхрон с душевното състояние на героинята. Всеки детайл от природната картина създава тягостно усещане. Чуките и бардата, които през деня изглеждат намусени, през нощта са зловещи. Планинските самотии спят. Дива тишина царува в природата. Около баба Елица всичко е мрачно. Няма ни една светлинка. Тук откриваме семантичната опозиция мрак-светлина. Мракът в началото на четвърта част на разказа Една българка е противопоставен на светещото прозорче на кръчмата, на странджата в първа глава на повестта Немилине Драги. В разказа символиката в опозицията мрак-светлина е разменена. За баба Елица денят е страшен, а нощта е безопасна. По този начин Иван Вазов косвено ни напомня за робството. Докато в едно нормално историческо време денят носи спокойствие и сигурност, а нощта е опасна, в робското време ситуацията е преобърната. В началото на четвърта част природната картина е безмълвна. Дива тишина царува в природата. Постепенно картината се озвучава. Само реката все си шуми, долу не иде в бездната. Отдясно стигат кучешки лаеви из Лютиброд. Слуховите представи за пустота и самота конкретизират времето и обстановката, в която се развива действието. Подсилвайки напрежението, статичността на природната картина контрастира на динамиката в следващите моменти на епизода.
Баба Илийца не минава през селото, за да не бъде забелязана. А човек обикновено търси близостта на други хора. Ситуацията отново е преобърната. Отсъствието на ладяря е първата неприятна изненада, която очаква старата жена на брега на Искъра. Страхът от заптиетата го е накарал да се прибере от дома си и да не рискува да остане сам в това смутно време и на такова опасно място. Страхът е една от характеристиките на робското време. Безпокойни и същевременно пълни с решителност са размислите на баба Илийца, която иска да изпълни обещанието си пред четника на всяка цена. Затова тя потиска естествения си страх. Страхът на всички околни, селените, калугера, ладяря, определя героинята като изключителна жена, защото тя е преодоляла това. Още по-голяма опасност за нея представлява придошлият Искър, който шуми страшно и когато се вглежда в отблясъка на тъмните му талази, баба Илийца усеща, че мравки я попъплиха. Нужни са и изключително самообладание и сила на духа, за да преодолее вътрешната си съпротива, да не се откаже, а да действа решително и да продължи пътя си към доброто. В синхрон със стремително течащата е и неспокойната мисъл на челопеченката. Поредицата от въпроси, които мислено сама се задава и на които отговаря, показват силното й желание да намери изход. Мисълта, че все още не е направила нищо за спасението на младежа, не й дава мира. Що да чини? Да чака до сутринта? Тя нито иска да мисли за подобно нещо. Вътрешният монолог на баба Илийца разкрива сложното и душевно състояние, редуването в нейната душа на вяра и безверие, на отчаяние и воля, за да устои на дадената дума. Пред старата жена има две възможности. Да се върне назад или да мине Искъра. В нейната ценностна система на първо място стои живота. С такава нравствена скала изборът ѝ е да продължи. При друга ценностна система изборът би бил вероятно друг. За да провери духовната сила на своята героиня, авторът я поставя пред ново, непредвидено препятствие. Ладията не е завързана, а заключена за кол. Душевното й състояние сега е изобразено с експресивния епитет втрещена и оценъчните думи безсилно отчаяние. В това безисходно състояние челопеченката, непоколебима в своето решение да премине още през нощта на другия бряг, се опитва да извърши невъзможното. Да скъса синжира или да щупи катанец. Заедно с упоритите усилия на баба Илийца да освободи ладията, авторът следи с нейното зрение, нейния слух, признаците на разсъмването. Пропяването на петлите в лютив брод. Символиката в опозицията мрак-светлина отново е разменена. Вазов засилва напрежението, когато след неуспеха на старата жена да скъса желязната верига, а после да щупи катаница, отбелязва: въздъхна безнадежно. Баба Илийца дори оставя внучето си на пясъка. Тя бе съвсем забравила детето. Това е хуманизъм. Да забрави за себе си, за внучето си, в грижата за други. Човеколюбието на героинята се разкрива напълно в тази сцена. Епизодът с неимоверните усилия на смелата и упорита жена да изтръгне дълбоко забития в земята кол е кулминация в разказа. Авторът го е изобразил динамично. Представил го е посредством поредица от глаголи. Тя удвои и утрои усилията си. Нейните изпечени селски ръце се напънаха. Мишците й здобиха стоманена пъргавина и сила.
Кокалите изпръщяха от напрягане и горещ пот рупна от лицето й. От голямо значение за читателските представи е образното сравнение запахтяна, уморена, като че е изсякла кола дърва. В редовете на епизода откриваме идеята на писателя, че за физическата мощ на тази възрастна жена помага не само духовната сила, но и убедеността, че на доброто трябва да се отговаря с добро, на жертвоготовността с жертвоготовност. Докато във вълшебните приказки на героите помагат вълшебни същества и предмети, баба Илийца трябва да разчита на собствените си сили при преодоляване на изпитанията по пътя към доброто. В кола тя като че вижда митично чудовище, което на всяка цена трябва да победи, защото от тази победа зависи животът на един българин. Яростта на героинята към кола, като към изпречил се на пътя и зъл враг, нараства. Помага и да мобилизира до край силите си. Колкото обикновена, толкова и необикновена е тази жена, която се бори със здраво забитие в земята кол. Трябва да го изкърти, защото без ладията не би могла да премине на другия бряг, да нахрани с хляб бунтовника и да му даде топлата, скришом взета дреха, за да стопли премръзналото тяло. Взела е окончателното решение да го приюти в дома си, да му вдъхне надежда за живот. Баба Илийца не обръща внимание на умората. В изречението, с което писателя осъществява творческите си намерения, отново доминират глаголните форми. Старешките и гърди дишаха грамовно. Краката й се забиваха до прасците в пясъка. И след тая страховита половинчасова борба, колът се позаклати, дупката се поизхалтави и тя го измъкна най-после от почвата. Метафората дишаха грамовно. С анекдохите, с които авторът изобразява усилията на старата жена, кокалите й изпращяха от напрягане и горещ пот рупна от лицето й, дават представа за изключителното напрежение. Изразните средства правят борбата почти зрима за читателите, които виждат в лицето на баба Илийца смела и решителна българка, готова да поеме рискове, но до край да извърви пътя към доброто. Героинята изживява изтръгването на кола като истинска победа. Такова е и внушението на писателя. Тя изпъшка тоя път победоносно. Челопеченката изпъшква не от умора, а от удовлетворение от стореното. Обикновено, след такива физически усилия, човек усеща умора, а старата жена в случая се чувства победила. Тук има преобръщане заради изключителните качества на баба Илийца. Писателят ни насочва към семантичната опозиция обикновено, изключително. Героинята е обикновена жена, но притежава изключителни качества. Тези качества и помагат да извърви пътя към доброто. Непреодолимото препятствие е колът. Може да бъде победено не само с физическа мощ, но и с духовна сила, породена от човеколюбие. Баба Илийца е образец за това. В нашето време, в което материалното е взело превес над духовното, ни е нужна още повече духовната сила на баба Илийца, която ни помага да съхраняваме човешкото у себе си.